Средната брутна работна заплата в Шуменско нараства от 779 лева през януари до 861 лева през март, като това се явява абсолютен максимум за областта. Въпреки това, средното възнаграждение в региона остава значително по-ниско от това за страната, което за март е 1036 лева. По размер на средната работна заплата, в края на месец март област Шумен заема 9-то място сред 28-те области на страната. В края на третия месец на първото тримесечие с най-високо възнаграждение в страната са работещите в област София столица с 1413 лева, с най-ниско в област Видин с 655 лева. Икономическите дейности, в които е регистрирано най-голямо увеличение на средната работна заплата, са финансови и застрахователни дейности, разпределение на електрическа и топлинна енергия на газообразни горива и селско, горско и рибно стопанство. А най-голямо намаление е регистрирано в секторите добивна промишленост, транспорт, складиране и пощи и култура, спорт и развлечения. Броят на наетите лица на постоянен трудов договор в областта почти не се променя и през март е малко над 41 500 души. През периода обаче е отчетено намаляване на заетите в финансовия бранш с над 25%. От данните на статистиката става ясно, че над 45% от трудещите се в Шуменско работят в преработващата промишленост, търговията и ремонта на автомобили.